«Опасна любов». Колумбийски сериен филм. По идея на Хулио Хименес. Карлос Гутиерес, Хуан Себастиан Арагон, Луиджи Айкарди, Патриция Малдонадо, Маргарита Ортега, Ана Мария Кампер, Фабиана Медина и Констанса Гутиерес. Участват още Карлос Конготе, Патриция Ерколе и Хулио Медина в ролята на Мартин Асеведо. Режисьор Аурелио Валкарсо Каро, 120 епизод. Това място е много приятно, нали? Аз често идвам тук. На нас също ни харесва Крусия. Карамфилът на Ревера ви стои чудесно. Макар че, доколкото си спомням, трябваше да е червен. Ако предпочитате червен, ще го сменя. Не, не, така е добре. Вие сте точно такъв, какъвто си ви представях, самотнико. На самотник ли ви приличам? Химена, искам да говоря с теб. Химена ли? Каква Химена? Извинявайте, господине, но съм с компания, пък и не обичам да разговарям с непознати. Химена, не ме изнервяй. Госпожицата не се казва Химена. Не и досаждайте, господине. Не и досаждам, просто искам да говоря с нея. Защо? Мислите, че е сама ли? Не виждате ли, че сме заедно? Благодаря, че ме защитаваш, самотнико. Личи си, че си кавалер и се държиш към жените с уважение. Точно така си те представих от писмата. Какви писма, Крусия? Госпожата нещо греши. Бъди така добра да дойдеш с мен, Химена. Слушайте, господине, не бъдете група, уважавайте дамата. Дамата има среща с мен. Имам среща, да. Но с един самотен господин, облечен в тъмен костюм и с карамфил на Ревера. Аз съм самотникът, а ти не си никаква Крусия. Аз съм Крусия Медин, а ти не си никакъв самотник. Добре, не съм самотник. Аз съм Оскар Рейес, а ти си Химена Елисонда, моята съпруга. Съпруга? Вярно ли е това, което казва? Тази вечер аз съм Крусия Медин, а той не знам кой е, защото нито е в тъмен костюм, нито носи карамфил на Ревера. Химена, идвай с мен. Остави ги, Карлос. Може и да са съпрузи. Да не се бъркаме в тези работи. Това вече е върхът. Ти си нахална. За твое сведение, аз съм самотникът, който ти изпращаше писма в радиото, макар че не съм облечен, както ти бях писал. Какво разочарование. Онова момче е два пъти по-хубаво от теб. Бракът ни е разтрогнат на момента. Само исках да видя дали си готова да приемеш предложение за среща от непознат. Радвам се, че най-после приключваме. Съжалявам, че съм била омъжена за човек, който се служи с анонимки и е неспособен да застане лице в лице срещу жената, която твърди, че обича. Знаех, че ти си самотник от момента, в който спомена парфюми от виолетки. Значи си се подигравала с мен. Какво друго бих могла да правя с такъв безочлив тип като теб? Съпрузи се, Хайме. Отнаси се с уважение, Оскар. И аз ти казвам същото, Химена. Господа, моля ви, спазвайте приличие. Или в противен случай ще се наложи да напуснете заведението. Не е нужно да ме гонят от никъде. Аз съм почтен господин. Не съм никакъв самотник. Аз пък съм дама. Не съм никаква Крусия Медина. Ти си смешна. Достатъчно е човек да види лигавите ти писма, които ми пишеше. По всичко личи, че лошият вкус от радиопиесите ти пасва идеално. И ти не си подал Оскар с блудкавите си словоизлияния. Да, но се разтапеше, докато ги четеше, преди да допусна грешката да спомене проклетия парфюм от виолетки. И продължаваш да се заливаш с него. И твоята е по-свестен. Повдига ми се от него. Да не би да предпочиташ да ти мирише, както когато бях зидар? Да, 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 господине, предпочитам. Бива си я, истинска лъвица. Аз пък предпочитам да си онази грозни и занемарена жена, която работеше във фурната на брат ми. И той не остава по-назад, звяри половина. Какво целиш? Помисля си, че можеш да ме покориш отново, като използваш същата тактика, както тогава. Ти си елементарна. А ти си простак. Да, ма простотиите ми спокойно минават при такива глупачки като теб.
Управителят любезно ви напомня, че ако не се държите прилично, ще трябва да напуснете заведението. Съжалявам. Беше случайно. И аз няма да се повтори. Знаеш ли, като си помисля, май няма да се женя. Хайме. Тъкмо това си мисля и аз. Бракът е сложна работа, Карлос. Не съм дошъл на тази среща, за да се правя напалячо, а за да изясним някои важни неща. А ти защо си мислиш, че съм тук? Съгласих се да участвам в тая игричка, защото имам да ти кажа нещо важно, което няма нищо общо с личните ни разногласия. Последното писмо, което ми изпрати, беше доста емоционално. Докато го пишеше, за мен ли си мислиш или за самотника? Разбира се, че си мислех за теб, защото щом разбрах, че ти си въпросният самотник, реших да ти дам урок. Бих се радвал това, което ми писа, да е истина. Много ми липсваше, Химена. През цялото време си мислех за теб. Макар, че можех да си намеря друга жена. Аз също можех да си намеря друг. Възможности не са ми липсвали, уверявам те. Някои твои фрази ми харесаха, не мога да отрека. На мен също някои от твоите. Мъже са еднакви. Въобразяват си, че ако една жена се поддаде на изкушението, всичко е наред. Не, Оскар, не е така, чуваш ли? Поводът, който ме доведе тук, не е сдобряване. Исках да те предупредя, че те грози опасност от финансова разруха. Какво говориш? Да, Оскар, ти и брат ти, Хуан, може да останете на улицата в случай, че наследниците на Маруха и Расури се явят и предявят претенции. Това са безсмислици. Ако смяташ, че са безсмислици, няма да говоря повече. Ще си мълча, та да видя докъде ще стигнете. Няма да ходиш никъде, докато не ми обясниш подробно за какво става дума. Ако ме пуснеш и ако се отнасяш с уважение. Управителят ви моли да зачитате заведението, иначе... Ще трябва да го напуснем, това го чухме вече. Не виждате ли, че съпругата ми и аз се каним да танцуваме? Какво има, Химена? Какво искаш да ми кажеш? Сега пък унемя. Не знам откъде да започна. Не мисля, че ми е лесно. И това не е най-подходящото място, за да говорим по един толкова деликатен въпрос. Тогава излизам от тук веднага, защото вече губи търпение. Не, Оскар, с теб не отиваме никъде. Ще си тръгна от тук сама. Тръгваш с мен и то още сега. Така че вземи си палтото и чантата. Тя е в ръката ми, не виждаш ли? Управителят ви черпи с тази бутилка вино от името на заведението. Кажете на управителя, че е много любезен, но съпругата ми и аз прекратяваме представлението. Напускаме веднага. Не ме дърпай така! Така си. Бракът наистина е много сложно нещо, уважаеми Хайме. Пусни ме, Оскар! Аз не съм вещ, аз съм човек. Ти си ми съпруга и сега ще дойдеш с мен. Ще ми разкажеш всичко с най-големи подробности. Ако изобщо е вярно, че знаеш нещо, няма да премълчаваш абсолютно нищо. Чули? Абсолютно нищо. Възмутително. Считам за възмутително това, че ме доведохте тук. Излязохме само за да вечеряме. Така че сега се прибираме вкъщи. Няма нищо по-хубаво от една-две чашки след вечеря, Ракел. Аз да не би да съм алкохоличка. Нямам нужда от никакви чашки. Още по-малко в този бар, където почтенни жени не стъпват. Никога не бих прекрачила прага на това заведение. Съгласен съм. Ние сме почтенни хора и не бива да ходим на непочтени места, защото ви искате да ни развратите. Така е, Леандро? Дебеланко, не говори така, че приличаш на някоя девица. Нека влезем и ще разберем, че няма нищо лошо. Аз само искам да се сбогувам с Фернандо и с Пепита. Те са ми толкова добри приятели. А кой знае кога ще ги видя? Защо ме така? Защо не влезеш сама? Защото искаме Рут да се развесели Лелю и да излезе от тази депресия, дето и е налегнала. Няма вид, че се готви да пътува утре, а че отива да умре на гилотината като злощастната Ана Каренина. Моля ти се, Леандро, на гилотина е умряла Ана Болен заради прелюбодеяния. Нали, Ракел? Само за няколко минути, а? Да разнообразим малко тази последна вечер. А и Рут ще се почувства по-добре. Рут,
На теб иска ли ти се да влезеш в този бардак? Наистина ми се ще да се сбогувам с Фернандо, но ако не желаеш, няма да влизаме. Единственото, което ми се иска, е да се прибера у дома и да си почина. Добре, добре. Ще влезем, но само за малко и ви предупреждавам, че ако видя, че нещо не е вред, тръгваме си веднага. Фернандо, наистина ли смяташ, че сега би трябвало да си при Доня Габриела? След това, което говорих, нечестно казано да. Не мога да бъда спокоен при положение, че Камила Монтеро всеки момент може да я нападне. От този човек може да се очаква най-лошото, така че не се колебай. Ако искаш, тръгвай още сега. Аз ще поема бара. Пепита, не знам какво да правя. Има много хора, а ти трябва да пееш. Фернандо, и ти ли виждаш това, което виждам аз, или очите ми лъжат? Виж кой пристига. Доня Ракел? Не мога да повярвам. Оскар, моля те, не ме целуви. Нямаш никакво право. Имам пълното право, защото си ми съпруга. И не отричи, защото ти искаш да ме видиш. Оскар, наистина, вие с Хуан сте в опасност. Какво ме интересува, щом сме заедно? Може да загубите всичко. Не ме интересува какво ще загубиш, щом ти си до мен. Оскар, моля те. Госпожо Габриела, ви бива да стоите тук. Много е студено и може да настинете. Искам да почакам Химена. Тя ще се забави доста с колегите си. Качете се спокойно в стаята си. Щом дойде, ще ви съобщя. Поне да ми се беше обадила да ми каже, че е добре. Или да ми беше казала къде мога да я намеря. Вие знаете ли телефона в радиото? Не, госпожо. Но сигурно е записан в бележника и обикновено го държи в нощното шкафче. За мен е удоволствие да разбера, че си готова да се запознаем. Ще те чакам в салон Диана и дния четвъртък в 8 вечерта. За да ме разпознаеш, ще бъда облечен също като теб. В тъмен костюм и ще нося червен карамфил на ревера. В очакване на нашата среща се разделям с теб. Твой любящ самотник. Какво е това? Не мога да повярвам, че Химена е станала толкова безсрамна. Нима е възможно да се среща с някакъв непознат. Къде ме водиш, Оскар? Искам да се прибера. Оскар, не ме ли чуваш? Бъди добър да ме закараш вкъщи. Майка ми ме чака. Искам да се прибера, Оскар. Бих искала да се прибера у дома. Тези представления не са за мен. Това е неморално. Ракел, престани да бъдеш нравоучителна, поне за малко. Какво неморално намираш тези момичета? Показват си краката на публично място. А една уважаваща себе си госпожица дори и глезене си не показва на мъжа преди да се омъжи. Колко е досаден този шишко с остарелите си разбирания. Съгласих се да вляза, понеже ми обещахте само да се сбогувате с Фернандо и с госпожицата. Тогава сбогувайте се и да си тръгваме веднага. А ако Доня Ракел се чувства зле, тук не я карайте да стои повече. Във всеки случай сме ви безкрайно благодарни, че дойдохте да се сбогувате с нас, но все пак и нея трябва да уважавате. Това е последната ни вечер тук и искам да си запазя един приятен спомен. Моля те, поне ме остави да си допия питието. Току-що го опитах. Моля те, Валентина, не дей да се напиваш. Утре ставаме рано. Мамо, остави я да си допия чашата. Съгласих се заради теб, да ще виждаш ми се толкова тъжна. Бих направила всичко, за да те развеселя, но ти си си същата. Да, Руд, вярно е. Струваш ми се много умърлушена. Имам си причини.
Ако не беше станало така, никога нямаше да замина, но... Рут, преди да си тръгнат, искам да поговоря с теб. Фернандо, моля те, внимавай какво правиш. Не бива да премълчавам някои неща, Пепита. Рут, би ли дошла за малко? Фернандо, те бързат. Защо не ги оставиш да се приберат спокойни? Щом утре заминават, защо изобщо трябва да им казваш нещо? Остави го да говори с мен. Фернандо има да ми казва нещо и няма защо да мълчи. Да вървим. Сега пък какво ли ще й казва Фернандо? Защо не пинеш една чашка, докато си говорят, Лелю? Това ще ти успокои нервите. Не искам нищо. Знаеш, че не понасям миризмата на алкохола. Какъв ужас! Тия девойки са толкова разголени. Не можаха ли да ги облекат малко, да не сквернят морала на клиентите? Какво има, Фернандо? Какво искаш да ми кажеш? Чувствам се толкова неудобно от теб, защото в известен смисъл носи отговорност за това. За кое? Аз бях този, който те уведоми, че Дамян и Мелиса са ни измамили. Но сега, след като си решил да заминеш далече, искам да знаеш цялата истина преди да си тръгнала. Не те разбирам. За каква истина ми говориш? Не знам дали постъпвам добре, но това, което ти казах, не е вярно. Нито Дамян измамил теб, нито Мелиса мен. Те двамата никога не са имали любовна връзка. Защо ми казваш всичко това сега? Не те разбирам. Те са брат и сестра. Никога не са били любовници. Мелиса и Дамян са брат и сестра. Има ли ти нещо, Хуан? Не можах да заспя и реших да сляза, за да не се въртя в леглото и да те събуди. Истината е, че въпреки това, което става, Оскар ме притеснява много. Видя го да излиза много елегантен. Знаеш ли къде отиде? Каза ми, че има среща с сестра ти Химена. Не си особено изненадана. Знаех нещо такова. Химена ми беше казала. Тя трябваше да говори с него, за да го предупреди. За какво да го предупреди? Оскар ще ти каже, като се върне. Какво криеш от мен? София, ако знаеш нещо, кажи ми. По-добре Оскар да ти каже. Сигурна съм, че Химена ще го осведоми. Аз пък съм сигурен, че те двамата ще се скарат окончателно, защото излезе ужасно нервен от тук. И беше готов да прекрати всякаква връзка с нея. Ако имало някаква надежда да се сдобрят, тази вечер тя ще изчезне напълно. Обзалагам се, че в момента се карат като куче и котка. Не трябва да го правя. Не трябва да го правя. Не знам как ти позволява. Трябва да ми позволиш, Химена. Защото освен, че си ми съпруга, не знам, че ти харесва. Каза, че от парфюма ми получаваш алергия. Влудяваме. Също като първия път. Първия път? Спомниш ли си първия път? Никога не съм била с мъж. Но бих искала да опитам. Химена! Както преди, Химена. Както преди. Химена, обичам те. За мен не съществува друга жена.
Обичаш ли ме, макар че съм безвкусна? Обичам те такава, каквато си. Точно такава. Обичам те, Химена. Обичам те. И никога няма да мога да обичам други. Нещо и се е случило. Сигурно и се е случило нещо. Не е нормално да не се прибере цяла нощ. Ева, случило и се е нещо лошо. Доня Габриела, моля ви, успокойте се. Как да се успокоя, като знам, че Камило може да си е послужил с някоя примамка, за да я нападне? Кой е те кара да мислиш така? Едно анонимно писмо, което намерих в стаята й. Подписано е от някакъв, който се нарича Самотник. Определила среща на Химена в 8 вечерта в салон Диана. Как си позволяваш да четеш кореспонденцията на Химена? Това е некоректно. Може и да е некоректно, но трябваше да го прочета, защото става дума за безопасността на дъщеря ми и аз ще се обадя в полицията. Изчакай малко, не избързвай. Татко, Химена не се е прибирала от снощи и аз не знам къде може да е. Смяташ ли, че мога да стоя и да чакам? Не се обаждай на никого преди да ми обясниш за писмото, което си намерила. Майка ми! Оскар, мисля, че е много късно. Колко е часа? 7. Божечко, не съм се обадила дома. Оскар и майка ми сигурно се тревожи. Какво да правя, Господи, какво да правя? Успокой се. А след това се обади. Тук има ли телефон? Да. Знаех, че си пише с някакъв почитател, който изпраща писма в радиото, но не съм и подозирал подобно нещо. Мисля, че трябва да разберем къде е, но не прибягвай веднага до полицията. Остави ме първо да се обади в радиото. Ало? Ало? Химена, за Бога, къде си? Цяла нощ не се прибра. Всички тук сме много разтревожени, особено майка ти. Дай на мен, татко. Химена. Химена, за Бога, какво става с теб? Мамо, моля те, не се тревожи за мен. Добре съм, нищо лошо не ми се е случило. Ще ти обясня всичко. Да, след като се прибера. След около час. Добре. Да я обясня. Какво да я обясня? Божечко, колко съм неразумна. Само на мен може да ми хрумне това, при положението, в което се намираме. Горката толкова е разстроена, че няма да ми прости, че съм прекарала нощта в някакъв хотел с някакъв самотник. Аз не се казвам самотник. Аз съм Оскар, твоят съпруг. И няма защо да се срамуваш да кажеш истината. Някакъв си хотел. Как посмя да ме доведеш на такова място? Не се прави на целомъдрена. Ти се съгласи. Предполагам, че си свикнал с тия хотелчета. Колко ли жени си водил тук? Химена, как може да говориш така? Аз идвам тук за първи път. Просто с нощи, като идвахме насам по шосето, го видях и спрях. Освен това, не дай да разваляш всичко с приказките си. Толкова хубаво ни беше. Започваш да говориш колко ни е било хубаво. За теб е важно само да си прекараш добре с мен, нали? Химена, не говори глупости. Признай си, че ти също изгаряше от желание да се видим. И използва като повод, че искаш да ни предупредиш за някаква опасност. Да, но е вярно. Това, което научих за Дамян и Мелиса, е вярно. Дамян и Мелиса? Да. Какво общо имат те с нас? Защо ги споменаваш? Дамян и Мелиса са брат и сестра. Ти полудя ли? Какви глупости говориш? Не, Оскар. Дамян и Мелиса са брат и сестра, но това не е най-страшното, а това, че те са деца на Марух и Расури. Химена, за Бога, какво говориш? Истината. Няма никакво съмнение, че те искат да си върнат парите, които майка им е оставила. Затова те предупредих, че ти и брат ти можете да останете на улицата. Не. Това, което прави брат ми, е непростимо. Той въобще не разсъждава. Как може да излезе с нощи и по това време още да го няма? Ще се успокоиш ли най-после? Хуан, няма да можеш да работиш. Нервите ти са абсолютно разстроени.
Добре де, но поне можеше да си направи труда да се обади, за да каже как е минала срещата с Химена. Дали са се видели или не? Ще се опитам да се свържа с Химена и да видя дали ще мога да разбера нещо. И те моля да не ме изнервяш и мен, защото и аз не съм много спокойна, Хуан. Ако научиш нещо, веднага ми се обади. Дон Хуанито, почакайте. Дошъл е един господин и пита за ваша милост и за Дон Оскарито. Кой е? Не ви ли се представи? Идва от името на съда. Каза, че е раздавач или нещо подобно. Не го разбрах. Добро утро. Добро утро. Какво желаете? Казвам се Естебен Когойо. И ви носи призовка. Призовки? С какво можем да ви бъдем полезни? Как се Дон Хуан и Дон Оскар Рейс? Аз съм Хуан Рейс. Оскар е брат ми, но в момента го няма. Ще бъдете ли така любезен да ми отделите малко от скъпоценното си време? Носи призовка за вас и брат ви. Срещу вас двамата е заведен иск. Иск? Срещу Оскар и мен има заведен иск? Не, Химена. Не, не. Не мога да повярвам в това, което казваш. Това е непонятно. Химена, погледни ме в очите. Кажи ми, че това не е истина. Че това е някаква лоша шегичка. Не те лъжа, казвам ти истината. Не съм измислила нищо. Започнах да подозирам това, когато разбрах, че Дамян е син на някакъв фокусник и на една амбициозна жена, която не би могла да бъде друго, освен Маруха и Расори. После научих, че Мелиса Маура живее в една къща, която е била собственост на нея. И след това установих, че те са брат и сестра. От това, което казваш, човек може да полудее. Защо не ми каза нищо? Защото не бях сигурна. А сега, когато вече знам, реших да ти го кажа. Разбрах, че трябва да съм с теб така, както София е с Хуан. Не мога да остана безучастна в един толкова труден момент. Благодаря ти, Химена. Нямаш представа колко съм ти благодарен. Но дори това, което казваш да е вярно, те не могат да претендират за абсолютно нищо. Оскар! Хуан и аз не наследихме това богатство по случайност. Брат ми Франко го приписа на мен. Добре, ако искаш да си приказваме, нека да е по пътя. Трябва да се махаме от тук. Химена, с неприятности или без, аз имам нужда от теб. Искам да си винаги до мен. Винаги. Това е най-абсурдното нещо, което някога съм виждал. За какво става дума, Хуан? Това е копия от иска. Съда ви уведомява кой и защо го предявява. Кристиан и Мелиса Ферер молят да бъдат анулирани документите, с които ни е било прехвърлено имуществото на майка им, Маруха и Расори. Същевременно ни обвиняват в присвояване на това имущество и в посегателство върху живота на въпросната госпожа. Виждаш ли смисъл в тази лъжа? Преди всичко, кои са те? Кои са Кристиан и Мелиса Ферер? Току-що го прочетохте. Това са децата на Маруха и Расори. И предявяват правата си. Господи Божичко! Откъде измислиха, че тази госпожа имала деца, като нямаше? Това си го съчиняват само за да тормозят Дон Хуанито. Никой нищо не съчинява. Те наистина са деца на Маруха и Расори. Мелиса, приятелката на Фернандо. Кристиан, когато знаем като Дамян Ферер. Ти си знаела за това, София. Знаела си. Химена ми беше казала, но ме помоли да си мълча, Хуан. Защото искаше да го каже лично на Оскар и вероятно снощи му го е казала. Не разполагам с много време, а имам да върша и други неща. Съветвам ви да си наймете добър адвокат. Имате 5 дни, считано от днес, за да отговорите на иска на Кристиан и Мелиса Ферер.
Бледа си. Трябва да пинеш нещо. Не, не, добре съм. Единственото, което искаме, да се прибера по-бързо. Ако искаш, можем да отидем за малко до ресторанта. Няма да се бавим. Добре ли се чувстваш? Да. Притеснена съм, но съм добре. Мисля да остана тук един-два дни. Кажете на Дон Фермин, че не желая никой да ме безпокои. Благодаря. Този човек е тук. Тук е в хотела. Да си вървим. Този нещастник не бива да ни види. Това, че се срещнахме, не беше случайно. Сега разбирам, че всичко е било добре обмислено, Дамян, за да има достъп до дома ни и да се сприятели с нас. Сега ми става ясно защо откри толкова лесно входа за мазето, когато ти се затвори вътре. Сигурно познава къщата отлично, както и сестра му Мелиса. Те са били онези чудовища, които обикаляха из къщата с маските, които после намерихме. Хуан, моля те. На мен този господин ми се стори малко странен. Подлагаме с историята за чуждестранните фирми, които уж представлявал, и аз се хванах като последния глупак. Само Оскар не му повярва, защото е по-хитър от всички нас взети заедно. Винаги ме е предупреждавал, че той крои нещо. Няма да се изненадам, ако разбера. Двамата с Либардо Кардосо са съучастници. Сигурно за всичко това стои Либардо. Хуан, успокой се, моля те. Като се ядосваш, няма да постигнеш нищо. После ще се разберете с Оскар как да отговорите на този иск. Какво става с него? Нито идва, нито се обажда. Хуан, няма ли да ходиш на работа? Не, това сега е по-важно от всичко друго. Ще почакам Оскар, за да му кажа какво става. Да видим как ще реагира, като му покаже копието от иска, който ни оставиха. Детективът имал право, като казал, че Хамило Монтеро се укрива в някакъв хотел. Този нещастник беше там. Крие се от полицията, защото го търсят за измама. Не знам какво ми стана, като го видях само на няколко крачки от нас. Оплаших се, че ще ни види. Колко неща ни се струпват, Химена. Не само това, което ти ми каза, а и на всяка цена трябва да потърсим сметка на Камило Монтеро. Вие не трябва да се занимавате с това. Мама и Фернандо ще го обадят в полицията. Не се занимавайте с нищо друго. Не мога да крия истината от Хуан. Няма да е честно. Той трябва да знае къде се намира Камило Монтеро. Оскар, моля те, много си разстроен. Спри за момент и си поеми въздух. Моля те, не се отчаивай. Знам, че положението не може да бъде по-лошо, но ти си длъжен да запазиш хладнокръвие и да се успокоиш. Хуан е толкова избухлив. Аз ще ти помогна. Затова исках да се видим. Най-добре ще ми помогнеш, като ми обещаеш, че никога повече няма да се разделиме. Кажи ми, че се връщаш при мен още сега. Не ме карай да обещавам нещо, което не мога да изпълня. Трябва да бъда при майка си. Не мога да я изоставя в такъв момент. Аз винаги ще бъда с теб. Когато всичко се оправи, ще заживеем отново заедно, кълнати се. Не ти ли е достатъчно? Да. Мисля, че е достатъчно. Поне знам, че ще се върнеш, че отново ще бъдеш моя съпруга. Макар сега да не живееш при мен. Химена, имам нужда от теб. Имам нужда да ми вдъхнеш сили, за да мога да посрещна това, което се задава. Това, което ме сполетя най-неочаквано, без дори да ми е минавало през ума, че някога може да се случи. Госпожо Химена, госпожо Химена, доня Габриела и дон Мартин ви чакат и са много разтревожени. Предполагам. Химена,
Дядо ти и аз искаме да говорим с теб много сериозно. Мамо, както виждаш, аз съм добре. Нищо лошо не ми се е случило. Трябва да ни обясниш какво си правил. Имаме право да знаем. Дядо... Не, че искаме да си пъхаме носа в личния ти живот, но има някои неща, които не бива да криеш. Кълна ви се, че няма да скрия нищо. Но сега не е момента да ви обяснявам. Закъсняла съм много за работа, а трябва да се взема душ и да се преоблека. Химена? Колкото и да бързаш, искам да ми обясниш какво прави цяла нощ навън. Достатъчно неприятности си имам, Химена. Така че, моля те, казвай веднага. Хайде! Мислиш ли, че съм правила нещо лошо ли, мамо? Какво друго да мисля, след като прочетох писмото, което беше върху нощното ти шкафче? Позволила си да го четеш? Тревожих се за теб. Не обичам да излизаш вечер, още повече сега, когато можем да очакваме всичко от Камил. Химена с кого беше? Къде беше? Както вече си разбрала, с нощта имах среща в салон Диана. С някакъв непознат, който ти изпраща писма в радиото. Един субект, който се подписва с псевдонима Самотник. Точно така. Прекарах нощта с този самотник в един хотел в околностите на града. Химена, за Бога, не мога да повярвам, че си станала толкова безсрамна. Толкова неморална и безскрупулна. Мамо, аз нямам от какво да се срамувам. Този така наречен самотник не е никой друг, а моя съпруг. Това е Оскар Рейс. Слава Богу, че се прибрахте, Дон Оскарито. Ваша милост не знае колко са разтревожени Дон Хуан и Доня София, особено Дон Хуанито. Та аз да не съм дете. Освен това, не ми е за първи път да не се прибирам вкъщи. Не, просто има да ви съобщат ужасно лоши новини. Ваша милост не може да си представи. Какви новини? Най-добре те да ви го кажат. Аз не знам как да ви го обясня. Но бъдете готов за всякакви изненади. Значи още не е дошъл на работа. Дори не се обадил да предупреди. Вижте, госпожица, обажда се Хуан Реес, братът на Оскар. Притеснен съм. Не, не, няма нищо. Току-що влиза. Мога ли да знам къде по дяволите беше? Та цяла нощ не се прибра. Хуан, не ми се карай, не съм дете. Освен това, знаеш много добре с кого съм бил. Видя ли се с Химена? Да, бяхме заедно цялата нощ. Надявам се от възпитание да не ме питате за подробности. С нея всичко е наред и няма защо да се тревожите. Не, ти ще се разтревожиш, като чуеш какво ни се стовари току-що. Ако имаш предвид Дамян и Мелиса, вече знам всичко. Както предполагаш, Химена ме информира с най-големи подробности. Разбрах, че са брат и сестра. И че са деца на Марухи и Расури. А знаеш ли какво са направили? Какво? Зими. Прочити го лично. Завели са иск, Оскар. Тие двамата са завели иск. Руд, за Бога! Как може да правиш така в последния момент? Моля те! Имаме време само колкото да стигнем до летището. Това е. Погледни се как изглеждаш, като че ли току-що си станал от леглото. Върви се, обличи нещо, ще изпуснете самолета. Казах ви, че няма да заминавам никъде. Няма да мръдна от тук, нито в Съединените щати, нито където и да било. Момиче, помисли за майка си, това не е играчка. От толкова време се подготвяме за пътуването и ти точно сега се държиш като момиченце. Да, всичко вече е опаковано, куфарите са готови и сигурно на летището вече ви чакат. Престани да се глезиш, Рут, вече си доста големичка, за да се държиш така. Казах ви, че няма да замина и няма да замина, колкото и да ме карате. Един момент. Ама на теб какво ти става? Обясни ми, защо изведнъж реши така. Не можем в последния момент да се откажем. Мамо, не мога да ти обясня. Взех това решение снощи, но нищо повече не мога да ти кажа. Това не е никаква причина. Вземи се в ръце и ме послушай. Мъртвечет ти Хилберто ни очаква и трябва да заминем. Не можем да останем. Ако искате, може да заминете без мен. Ама ти не знаеш какво говориш. Това пътуване е заради теб.
само заради теб. Ще получа удар. Не е възможно пътуването да се усъвети тъкмо, когато вече си представя как се разхождам с най-елегантните си дрехи по Пето Евеню и практикувам английски. С уния красиви американци. Мамче, моля те. А ти, Рут, върви да си облечеш нещо, че трябва да извръхнем от тук със страхотна скорост. Помисли колко труд вложихме, за да подготвим това пътуване. Погледни куфарите. Истински панаир. И ще бъде върхът, ако накараш Леле Ракел и мама да увиснат в последния момент. Не разбирате ли? Казах ви, че няма да мръдна от тук, няма да замина никъде. Ако ще и светът да свърши, няма да замина. А сега излизам. Отивам на друго място, където не мога да ни ида. Извинете. Ужас! Не може да бъде! Може, не може да бъде. Сигурно е откачила. Това не е нормално. Тая работа има пръст, Фернандо, заради онова, което и каза. Справо не исках да влизаме в този бар. Трябва да разбера. Какво имате си мълчиш? Четеш ли четеш този иск, но не реагираш? След всичките проблеми, които ни се струпаха, вече не знам какво да кажа. Остави ме да си събера мислите. Не мога да се отчаивам като теб и само да се разхождам нагоре-надолу като тигър в клетка. Моля те, седни, дразниш ме. Още не мога да повярвам. Как може тази жена да е имала деца и да ги е криела? Винаги, когато сме говорили за това, ни се е струвало почти невъзможно. Ето ти го твоят голям приятел Дамян Ферер. Дори не се казва Дамян, а Кристиан. Кристиан. Човекът, за когото толкова много ни говореше Либардо Кардосо, но твърдеше, че е бил един от любовниците на Маруха и Расури. Не и е бил любовник, а син. Той през цялото време се е подигравал с нас и е подготвил почвата, за да ни нанесе удара. Трябва да наемем най-добрия адвокат, когато познаваме, за да се вземе със случая. Вече си мислих за един, който може да ни помогне. Но преди това, искам да ти разкажа какво видях случайно тази сутрин на излизане от хотела с Химена. Бил си с Химена на хотел? В същия хотел, където се укрива Камила Монтеро. Видях го, Хуан. Сега знам къде се крие този човек. Ти решавай с кое да се захванем първо. С Иска, за който разполагаме с 5 дни, или с онзи нещастник, който всеки момент може да ни се измъкне. Пуснали сте я да излезе. Казвате, че излязла и не сте могли да я спрете. Вас двамата за нищо не ви бива. Що ми това не сте направили? Какво трябваше да направим? Да я вържим? Тя изсвъркне изведнъж, докато ти беше в кухнята с Бенито. Излетя като ракета. Дори не ни даде възможност да я попитаме къде отива. Докато се обърнем и не, вече я нямаше. Боже, ще ме уморите. Не трябваше да изпускате от око. Горката сигурно не е добре. Чишко, казала съм ти хиляди пъти да не говориш с пълността. Не съм пазач нито на Рут, нито на никого. Стига ми, че изпуснах пътуването след толкова приготовления. Защо ли се отказа да замине? Да не би да разбрала нещо заради онзи проклет медальон. Какъв медальон, Лелю? Не, не, нищо, нищо. Ще се обадя на Габриела. Подозирам, че е там. Гледахте 120-ти епизод на колумбийския сериен филм «Опасна любов». Превод – Красимира Горецк. Текста четоха артистите Адриана Андреева, Даринка Митова, Борис Чернев, Станислав Пищалов. Тон режисьор – Павел Малинов. Режисьор на дублажа – Добромир Чочев. Thank you.
Thank you.